Да убиеш криптонит Джон Бивиер Глава 3 Едно Нека се върнем отново към думите на апостол Павел, към обичната му църква. Но човек да изпитва себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата, защото който яде и пие без да разпознава, буквален превод почита, Господното тяло, той яде и пие осъждане за себе си. По тази причина мнозина между вас са слаби и болнави, а доста са и починали, защото ако съдехме сами себе си, нямаше да бъдем съдени. 1 Коринтени 11:28-31. Буквален превод, последния стих. Защото ако бяхме изпитвали себе си, нямаше да бъдем осъждани така от Бога тази глава ще се съсредоточим върху думите на Павел, без да разпознава, почита Христовото тяло. Искам да изтъкна две неща, които веднага привлякоха вниманието ми. Първо, той не говори на отделни хора, а по-скоро на всички в църквата, която е общността от вярващи в град Коринт. В последните няколко десетилетия силно се набляга на личните ни взаимоотношения с Исус Христос. Това, разбира се, е много важен и реален аспект на християнството. Но онова, което не се изтъква толкова много е, че всички ние, общо, сме едно тяло. Просто казано, всички сме едно в Христос. Важно е да помним тези две истини, без да пренебрегваме нито една от тях. Второ, в превода New King James на Библията думите на Павел са предадени малко по-различно. Там се казва, че причината толкова много да са слаби, болни и да умират преждевременно е, че не разпознават Господното тяло. Стих 29. Ако разгледаме и двата превода, ще получим по-ясна картина на посланието. За да проникнем в дълбочина, трябва да се върнем на предишната глава в Първо Коринтияни, където Павел говори за избавлението на Израел от Египет и времето прекарано в пустинята. И докато обяснява, изяснява защо е заострил вниманието им върху цялата история, а всичко това им се случи за пример и беше записано за полука на нас, буквален превод да ни предупреди, върху които са дошли последните времена. Първо Коринтияни 10.11. Павел не просто изнася урок по история, а по-скоро ни предупреждава, за да ни защити от определено осъждение. При описанието на преживяванията на Израел в пустинята, апостолът започва с иллюстрация на заветните им отношения с Бог. Казва, че всички са били водени от Божия Дух облака. Всички били избавени от Египет, преобраз на света. Всички били кръстени и ние сме кръстени в едно тяло. Всички яли една и съща духовна храна и пили същата духовна вода, Божието Слово. Очевидно, ударението е поставено върху думата всички. После обобщава, като казва, че канарата, която е пътувала с тях, бил Христос. Ясно е какво иска да каже. Те са били едно тяло и всички са принадлежали на един Бог, който изпълнява завета си. Тук със сигурност има връзка с това, кои сме ние като Христово тяло. След това Павел пише съкрушителни думи. Но към повечето от тях Бог не беше благосклонен и те загинаха в пустинята. 10.5. Бог ни обича много силно, дори не можем да си представим колко силно. Истината е, че никога не можем да направим нищо, за да го накараме да ни обича повече или по-малко. Като имаме това предвид, обаче е важно да изтъкнем, че от нас зависи колко ще е доволен от нас. Затова в друг стих Павел заявява, че целта ни е да бъдем угодни на Него. 2 Коринтияни 5.9 Това трябва да е основната цел на всеки вярващ. Защо тези хора в Стария Завет умряха извън обещанията, които Бог им беше дал? Павел говори за пет гряха, които доведоха до падението им. Алчност, ламтеж, силно желание за нещо, което е извън Бога или не е дадено от Него. Кланяне на идоли, сексуална нечистота, изпитване на Бога и оплакване. Няколко стиха по-надолу, Павел пише Говоря като на разумни, вие сами съдете за това, което казвам. Чашата на благословението, която ние благославяме, не е ли участие в Христовата кръв, Хлябът, който разчупваме, не е ли участие в Христовото тяло? Защото ние многото сме един хляб, едно тяло, понеже всички в този един хляб участваме. Буквален превод. И макар да сме много, всички ядем от един хляб, като показваме, че сме едно тяло. Вижте Израил по плът тези, които ядат жертвите, нямат ли участие в ултара? Буквален превод. Замислете се за народа на Израел. Не се ли обединиха, като ядоха от жертвите на ултара? Първо Коринтияни 10, 18 Тук Павел отново говори за участие в Господната вечеря и дава общата картина на конкретния проблем, споменат в глава 11 от Първо Коринтияни. Да не се разпознава Господното тяло. Той признава, че ние сме много, много отделни личности и всеки от нас има лични взаимоотношения с Бог чрез Исус Христос. Но на друго ниво в Божиите очи сме едно. Това е фокусът на Павловите думи. Ние сме едно тяло в Христос, обединени сме като Израел. И сега трябва да попитаме, дали всеки индивид, който се грешава, бива осъден да е слаб, болен и да умира преждевременно, или Христовото тяло в Коринт като цяло понасеше тези последици поради поведението на някои негови членове. Не ме разбирайте погрешно, искам сериозно да наблегна на следното. Има лични, индивидуални последици за съзнателен, практикуван грях, но тук трябва да се съсредоточим основно върху истината, която разкрива. Той се обръща към вярващите като едно тяло, като църква, като обединен народ. В този случай говори на Христовото тяло в град Коринт. Алчността на един човек. Нека се върнем на Израелтяните, които са ни за пример. Но нека отидем едно поколение напред, към онези, водени от Исус Навин. Тази група вярващи смело прикоси река Йордан и навлезе в обещаната земя. Първото им поръчение беше да разрушат огромния град Ерихон. Без съмнение обезкуражаваща задача, но Бог със сигурност щеше да прояви отново мощта си. Той даде конкретни наставления на Исус Навин и едно от тях беше Градът и всичко, което е в него, ще бъдат обречени на Господа – а вие се пазете от обреченото, да не би да пожелаете да вземете нещо от него. Всичкото сребро и злато, медните и железните съдове да бъдат посветени на Господа. Те да се внесат в съкровищницата на Господа. Исус Навин 6, 17-19 Цялата плячка от Ерихон трябваше да се посвети на Господната съкровищница. Тя беше само негова и никой нямаше да спечели нищо за себе си. Дойде нападението и израелтяните бяха непобедими. Напълно унищожиха всичко в града с мечовете си мъже и жени, стари и млади, добитък, овце, кози и магарета. После изгориха града и всичко в него освен златото, среброто, бронза и желязото, които запазиха за Господната съкровищница. Удивително е, че нито един израелтянин не беше убит или ранен. Не бива да забравяме, че това беше един от градовете, които предишното поколение беше проучило и разузнаването беше докладвало на Моисей, че народът, който живее в тази страна е силен, а градовете са укрепени и твърде големи. Числа 1328. Сега порасналите деца на това поколение нападнаха този укрепен град и го разрушиха без да дадат жертви. Израел беше получил свръхестествена сила, но после четем следното а израилевите синове постъпиха вероломно спрямо посветеното на Господа. Ахан, син на Хармия, син на Завдия, син на Зара от Юдовото племе, взе от посветеното на Господа. И гневът Господен се разпали против израилтяните. Исус Навин 7.1 Обърнете внимание, че писанието не казва, че един човек на име Ахан наруши заповедите. Не. Казва се, Израел наруши заповедите. И интересното е, че се казва още: Гневът Господен се разпали против израелтяните, а не Гневът Господен се разпали против Ахан. Израел беше едно цяло, и когато един човек съгрешаваше, като нарушаваше Божиите заповеди от алчност, отговорността падаше върху цял Израел. Трагичните последици стават очевидни много скоро. Следващият набелязан град беше Гай. Той беше много по-малък, затова водачите казаха. Нека не тръгва целият народ, защото около 2 или 3 хиляди мъже могат да се изкачат и да победят Гай. Не измъчвай целият народ на там, където те са малко наброй. И така там се изкачиха около 3000 души от народа. Исус Навин 7, 3, 4. В битката при Ерихон участваха приблизително 600 000 война. Това показва колко незначителен беше Гай в сравнение с него. Но четем следното. Те се разбягаха пред гайските жители. Гайските мъже убиха 36 души от хората им, които преследваха от портата до Севарим и ги поразиха при наклона на планината. Исус Навин 7, 4 и 5. Това същият народ ли е, който току-що бе разрушил без жертви най-значимия и силен град Ерихон? Но сега войните бяха слаби, оттеглиха се и бяха победени. Бяха изложени на криптонит. Трагичното е, че 36 човека бяха убити, а при Ерихон не бяха слаби, никой не се отегли и никой не беше ранен или убит. Нека се замислим за следното. Ахан съгреши, но нищо не се случи нито на него, нито на семейството му. От друга страна, след битката при Гай, синовете на 72 майки и бащи не се върнаха от битка. 36 съпруги останаха без съпрузи, а бащите на много деца не се прибраха от дома. Това не се дължеше на стореното от сина, съпруга или бащата. Те не бяха съгрешили. Дължеше се на онова, което беше сторил мъжът на друго семейство. Израел беше парализиран от страх. Исус Навин всички водачи паднаха по очи пред Бога. Можете ли да си представите картината? Те са объркани, смаяни и викат О Господи Боже, защо преведе този народ през Йордан, за да ни предадеш в ръката на аморейците, за да ни погубят? Исус Навин 7.7 Чуйте Божия отговор. Стани, защо лежиш на лицето си? Израил съгреши и престъпиха завета ми. Исус Навин 7, 10 и 11. Бог не казва, сред вас има човек, който съгреши. Не, той отново заявява, Израил съгреши. Никой не знаеше, че Аха не съгрешил. Никой не споделял му. Но като цяло тяло те пострадаха от духовния криптонит. Исус Навин открива виновния и го изобличава лице в лице, а Ахан отговаря. Наистина, аз съгреших против Господа, Израилевия Бог, и направих така и така. Когато видях между трофеите една хубава дреха от Шинар, 200 сикала сребро и една златна плочка, тежаща 50 сикала, аз ги пожелах и ги взех. Исус Навин 7, 20, 21. Исус Навин и водачите бързо се справиха с престъплението на Ахан и след това четем. Така Господ се обърна от яростта на своя гняв. Исус Навин 7.26 Пример Тази случка от Стария Завет иллюстрира посланието на Павел към църквата в Коринт. Той пише По тази причина мнозина между вас са слаби и болнави, а доста са и починали. В следващата глава ще открием, че грехът, извършен от някои, имаше последици за църквата като цяло, а не само за отделните личности, които са грешиха. Питали ли сте негласно, защо толкова много вярващи в църквите ни днес са слаби и постоянно страдат от болести? Тези мили хора като че ли не могат да бъдат изцелени от заболяванията си, а някои дори умират преждевременно? Защо в общностите ни има толкова много самотни жени на купони за храна, които смъка свързват двата края? Защо толкова много вярващи са безработни или живеят с ускъдни средства и разчитат на правителството? Списъкът с незгоди, които наглед не могат да бъдат преодолени поради слабостта ни, е почти безкраен. В дните на Соломон нямаше и един човек на помощи или безработен. В книгата Деяния нямаше недостиг и хората бяха изцелявани от заболявания, болести и немощи. Защо не виждаме същото и днес? Възможно ли е постоянният грях на някои хора да влияе върху живота на мнозина? Възможно ли е да виждаме онова, което Израел преживя с Гай? Отново казвам, важно е да наблегнем на факта, че запознат практикуван грях има лични последствия. А Хан накрая понесе осъждението си, но Израел като цяло също се сблъска с духовен криптонит от греха му. Надявам се, като продължим това изследване, да осъзнаете, че както имате лични отношения с Исус, така сте част от тялото и да осъзнаете, че действията ви като Негов член могат да донесат както благословение, така и други последствия за останалите. Преди да приключа, искам отново да наблегна на това, че когато говорим за освобождаващи истини, може нещата да изглеждат негативни и може лесно да се прокрадне мисълта. Защо изобщо да се занимаваме с това? Но накрая, щом истината се разкрие, тя освобождава и донася свобода там, където преди са съществували препятствия и пречки. Както каза Исус, и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Йоан 8:32. А сега действайте. Вероятно сте гледали филма Гладиатор и помните как генерал Максимус викаше: Останете заедно, като един, и сте видели победите, до които доведе тази стратегия. Не е тайна, че най-ефективната военна стратегия е разделяй и владей. Исус добре знаеше това и получаваше, че дом, разделен сам против себе си, няма да устои. Виж Матей 12:25. Когато Христовото тяло е разделено в отдадеността си на Христос, то отслабва като цяло. Това означава, че едно от най-добрите неща, с които можете да допринесете за световното влияние на църквата, е да посветите живота си изцяло на Христовата кауза. Това означава да посветите всички ежедневни, постоянни действия на Бога като почет и преклонение пред Него. Бог иска целия ви живот, а не само неделните сутрини. Ако не превърнете живота си, работа, семейство, хобита и така нататък в поклонение пред Бога, покайте се днес. Помолете се на Исус да ви даде видение как би изглеждал животът ви, ако го живеехте в поклонение. Запишете какво ви показва или казва и помолете Божия Дух да ви изпълни отново, като му се посветите изцяло.